Искам да влезеш. Прави се преврат, сменят ма, правят хвоста къча, искам тук да дойде. Да. Областният Георги Балабанов го предлага тук и ма свалят политическото доверие от мен. Това заради слаби резултати от европейските избори ли? Не, не, поради това, че искат да не, по всякакъв начин Коста Къчев да стане заместник-председател на България без цензура в общинската структура. С нощи правихме събрание. Ето ги членовите. Ето ги хората, които с нощи бяха на събранието, не го гласуваха. В момента става купуване на гласове след избори. Ема това е много силно, за да се каже. Ами как? Къде бяха тия хора? Когато се прибирахме в 12 и в 1 часа, никой не беше от тези хора с нас. Абсолютно никой. Кога говорим? Ми за предизборното, сега след изборите, след като спечели Бареков и тогава се появи. Не е наясно Бареков в момента какво става. Значи той се прави на общинско, не на областно ниво. Георги Балабанов го прави това. Иска непременно в структурата да бъде внедрен Георги Атанасов. Коста Атанасов Къчев да бъде заместник-председател. С нощи се събрахме на събрание, членовите бяха против него, не го избраха и днеска той, ето, събраха... Я виж какви бурни аплодисменти има вътре. Да, коалиция се прави, нова коалиция. Каква е коалицията? Да. Герт от ромите. Бойко Борисов и Бареков. Нова коалиция в Котел. Тъс новата коалиция. Точно така, да. В момента правят коалиция Бареков и Бойко Борисов в Котел. Доколкото знам, по митингите, като ходихме тук и там, нямаше такава коалиция. Пък в Котел се прави. Защо дойде Къчев? Това са хората, които основаха България. Защото спечели Бареков, членовите, това са, които основаха членовите, това са членовите на България без цензура в Котел. 38 човека са 40, които... Тук са и евромайките, доколкото виждам. Ми да. Всички се дадоха от вод. Бивши, така ли да разбирам? Свалена или оставка? Кое от двете? Аз се дадох от вод. Предложиха Георги... Какво беше? Коста Къчев. Тук новите членове ромите го подкрепиха. Братята роми го подкрепиха, които в момента станаха. В момента станаха членове и го избраха Коста Къчев. Аз се дадох отвод и им пожелавам добра работа да имат при следващите избори. Мои членовете, които мен ме избраха, тук са половината, другите работят по морето. Напуска партията. Господин Бареков още... Добре, вие не сте почнали тази партия и вече разтрувате. Да, имаме много добри резултати, благодарение на тях, които работят. Не, явно резултата не е задоволителен, госпожо Пенева, за да свалят доверието от вас. Да, господин Баба, да, като за нова партия, как според те 536 гласа, трета политическа сила, не е ли задоволителен резултата? Тук не се гледа резултата, тук се гледа да се внедри човека. Да. Коста Къчев да го внедрят в партията. Това е положението. Да. Това е положението. Да, снимай кой излиза! Снимай! Снимай ги членовете, нови служители. Да, взеха парите и платиха им, станаха членове. Да. Благодарение на платените, да. Ето ги. Снимай ги. Да ги да се видят. Много излюбените, да. Къде долу? С някакъв подземен решение. Тук конкретно. В момента не можем да ви кажем, но в понеделник, когато получим протоколите от всичко, ще ви извикаме и ще ви дадем повече. Тук ли?
откъде? Аз ще ви намеря и ще ви дам. Добре. Добре. Господин Къчев. Господин Къчев. Да. Една минута, ако обичате. Не мога да ви обърна никакво внимание. Спряга се думата преврат. За преврат в България без цензура ли говорим? Не, не. Няма. За какво става въпрос? Сериозни обвинения към вас. За нормални неща става въпрос. За нормални неща. Не просто пискат хората. Да, да се ликвидира членство. Нящите тук едва да стане преди избори. Остава членове, братята Роми, дето избрат. Да, той се ви избира човек. Няма нещо против, да. Нова структура се прави, но избрати ли кандидатите? Нека да си говорят. Всеки има право да говори. Може да говори, така ли? Защо не го попита? Защо непременно иска да стане на това България без цензура? Да раз... Направо разбиха структурата. Това е положението. С 45 човека членство имаме до сега. И всички ти искат да напускат. И той защо непременно искаше да стане? Защото е внедрен. Добре, нека някой да ми обясни. За това събрание вчера. Знати. По какъв ред е свикано? Планово ли е? Какво е? Отчетно изборно ли е? Да, отчетно изборно и изборно. Това събрание вчера е редовно ли? Да, редовно беше събранието. Отчетно изборно събрание. Отчетно изборно за? За изборите. И за, избори. Тогава и за избиране господин Коста Къчев за заместник-председател по предложение на областния председател Георги Балабанов. И хората, когато го предложих, гласуваха ми 4 за, 10 против, 4 въздържали се. И той стана и напусна събранието, обади се на Георги Балабанов. Георги Балабанов ми се обади, прекрати събранието и каза прекратете събранието и не можахме да гласуваме водач на листата и кандидат за депутатите от нашия район тук. И ето той днеска свиква и правят ново ръководство избраха. Добре, спомена преди малко и 12 часа. В тези 12 часа няма кой да уведоми централното ви ръководство. Ами, 12 часа, няма да, телефон ами, или какво няма? Няма, той ме заплашваше по телефона, обади ми, че ще пострадам Георги Балабанов. Да, че и дъщеря ми ще пострада, да внимавам какво правя, че щом ли съм можела, нали, да настоя, да ги наложа да избират на членовете, трябвало да наложа да избират Георги Коста Къчев за заместник-председател, значи не са не сваля доверието политическото то от мен. Това искам. Кой сваля доверието? Георги Балабанов се сваля политическото доверие от мен. Лично, еднолично се сваля политическото доверие. А когато, понеже членовете гласуваха против Коста Къчев. Ви какво ще ми кажете? Защо в момента се правят декларации за членство на тази партия? Защо в момента? Какво разбираме под декларация? Ами декларация да станаха членови на България без цензура в момента. Може ли да става това нещо предварително? Той като иска да става член, да стана членови, те са 60 човека, що не те да га признат, да се зарегистрират предварително? Не, има методически указания, които са пуснати от главния секретар господин Кенов, че в момента може да попълнат, при които присъстват на събранието, декларации, стават членови и гласуват. Това не е правилно. Указание. Ами, кажете, това ами, е това не е правилно, указание. Как ще е правилно? Да, това е. Значи в момента се купуват гласове, в момента за да може да се направи той нещо, което трябва да се направи. За да се налагат. Нали бягаме от такива неща. Не искаш да едеш, пак утре пак ще се гладя. Да видим, кога иска да жириш. Не са света на такива гласа. Ще учиш, ще украдни нещо. Дали ще имате два гласа? Ами, общо взето нещата така. Георги Балабанов се налага мнението да го изберем. Независимо от това, че членовете ни го изберем. Докато налагане отгоре, Това са против принципите на господин Бареков, който казва, че народа избира, народа командва, ние сме народа. А добре, 12 не е часа така. Са минали, Бареков, ти ми казваш, че е невидение какво се случва в кота. Невидение, да, точно така е. Телефон или нямате на Бареков? Какво е? Моля? Нямате това връзка е преврат, с Бареков? В момента се прави един преврат в котел. За смяна на ръководството. И Бареков не знае? Не знае в момента, да. Господин Балабанов го прави. В момента той го прави това, областният председател.
го прави. Праща пиара да води събранието на България без цензура. Той човека не е виновен. Той си върши работата. И това е положението, да. Това е, ето. Нас тук членовете, които са 38-40 човека, ги боли, защото толкова труд хвърлиха и постигнахме трета политическа сила сме. Такова ходяне беше тук из района и такава раба. 82-ма наблюдатели имах. Ги намерихме. Гласуваха, постигнахме голям успех и в един момент господин Георги Балабанов решава да се свали политическото доверие, понеже ни избрахме господин Коста Кътчев в ръководството на политическа партия България без цензура. Говориш за събранието снощи. Да, за снощи, защото той ми се обади, да, че го иска да такова. И е легитимно за разлика от той, което днеска. И членовете не го избраха. Аз ко съм виновна? Това е. И мамаха, че не е доволен, че не го избрахме. Искам побити вито тук, там е всичките работи да ги пуснеш. Чак на това. Това е положението. Никой не гласува за него. Никой не го иска и почва да командва майка ти. Давай, давай следващата точка. Де на къде? Мъчето на команда без да е прият. Каквото и да е, каквото и такова, такова стана. И това е. Това ли е начина? Да. Аз искам нещо друго да кажа. Кажи. А че ако беше купил Коста Кътчев толкова гласове, колкото купи в момента, преди изборите, щяхме да сме на първо място. Защото той е майстор по купуване на гласовете. Лео Златка, това са ли много силни думи, които като излязат на екрана, започват проблеми, нали си наясно? Не са силни. Казаха ви, че това трябва да се докаже, когато го казваш. Сега не си говорим така просто, нали? Това е положението. Всички ти... Добре, искам само да попитам нещо пак така по-организационно. В какъв смисъл това събрание е нелегитимно? Това второто, днес. Ами насрочи са ви, не знам легитимно, аз вече не знам кое е легитимно и кое не е по устав. Казах ти, че е нелегитимно това. Вчера би имаше събрание. Обява, а всички се появиха на събрание. Да. В мас медиите няма никаква обява. А това си партийни неща, не е нужно сега. Какви партийни неща? Това не е обществена поръчка да го обявиш, да го публикуваш, да го обнародваш. Как? Айде, че разправим. Значи, да обобщим. И организацията Евромайки е в оставка, така ли да разбирам? Да. Окончателно. Добре, ако беше легитимно, що въвърнаха, казаха, не дейте да влизат. Е, това е редовна практика. Не, напротив, всяка да покажа. Ти сме се научили да навръщат, да нагонят, да набутат. Да, разбирам, знам дъщеря ми е също колега ви. Много отдавна в Бургаска телевизия работи, но фарса е ясен. Т.е. просто око. Добре, вие сте външен човек, не ви познавам. Външен човек съм, да. И какво ви свързва деня днеска с Котел, с тези хора? Котел, значи аз съм съпругата ми е тук този край и просто дойдох, видях и се разочаровах. По принцип съм разочарован от политиката, но тук... От коя политика? На политиката на... въобще в страната, а тук нова партия, която претендираше и се надявах, че може би ще има нещо, което е по-различно, се оказа пълен фарс и нищо по-различно. Напротив, зимато е всичко копирано, как се прави от старите партии, от старите микирята и така нататък. Извинявам се за тази цензура дума, но отвратително. Фарс пълен. Това е. Добре, какво беше цензурирано в момента? Да ползваме по-така думи от абревиатурата на ББЦ. Ами, първо какво пишат, е под цензура в момента? Членовете се пишат в момента. Ето тя казва, че може да станеш член на момента. В кой? В момента? Госпожо Пенева, кое остана цензурирано днес? Според теб, кое остана? Аз все още не мога да се ориентирам. Ами то и аз не мога вече да се ориентирам в установката, да ти кажа. И то всичко стана като преврат, война. Какво стана сега? Ми преврат, какво стана? Свалиха я. Да, с Коста Кътчев, бе, с Коста Кътчев. Да, ето, господина бяга, върви, той Стефан Иванов, дето и той също приятел на Балабанов, той му повлиял сигурно. Ми дали само пари какво? Да.
Да, това е положението, Марио. Хубавите момче, аз съм била винаги в този град тук. Добре, гледаме тук едни репортажи по телевизия Алфа. Точно за България без цензура и изборите в Градец. Защо за изборите в Градец? Какво е било в изборите в Градец? Набляга се на резултата в Градец. Едни роми говорят едни неща. Какво говорят? Гледали ли сте този материал по Алфа? Не, не съм. Не сте го гледали? Не. Какво говорят? Е, как така ББЦ е първа сила в ромското село? Първа сила, защото наблюдателите работиха много, бориха се за 80 лева. Имахме 11-10 наблюдатели, които се бориха да имаха секция по 30 гласа. И така, че хората работиха там. Да. Нали, беше, че в секция, ако имаме 30 гласа, по 80 лева се плаща на хората. И така е. Затова сме политическа първа сила. Циганите бяха за череши. Там. Барекуш иска друго събрание. Да. Това е положението. Няма. Не. Ти сега ли едно да вземеш? Айде, Андрей! Довиждане, чао! Моите членове са страшно разочаровани. Аз казах, имам някъде към 40. Сега в момента имам при мен към 10 заявления за членство. Но хората ми казаха да не ги дам някъде към 40, колко 50 човека вече имаме, но се отказват. Новите членове сега тук, братята роми, които Коста ги доведе. Те са членове на България. Айде не акцентираме върху ромите, всички сме избиратели, всички имаме право да сме така, в партии. Така, те станаха в момента членове, ти не ги лисне. И те го избраха. Другите, всичките членове, които направихме България без цензура, напускат. Хората не искат. Да. Коста Кътчев най-много настояваше да не те викаме. Аз от тук и той казва, в никакъв случай не искате да те... Аз не знам, що се страхува от теб да се снимат. Нали, това е много честни. И почтен, защо не иска да бъдат снети нещата? Като всичко се прави както трябва. Аз това не мога да се обясня. Да. Тъй, че... Какво да ти кажа? Добре, не ти провървяй при Атака. А, не беше вярно. На Атака, напротив. Известно време им държа ключа, печата. Симпатизирах се на тях. И просто тук така хората симпатизират на Бареко. Тъй, че направиха структура, избраха, ама аз не исках да ставам председател. Те ме избраха с мнозинство 40 човека там, като направихме събранието. И просто, що сега постигнахме резултати и всеки гледа да. Да. И по селата също ходих. Постигнахме там доста добри резултати по селата. Пита и Коста Кътчев, защо се натиска? Вземи интервю от него, бе, Валю. Да. Аз не съжалявам, де. Но... Употреби думата внедрен. Да. Кой може да внедри този човек? Господин Георги Балабанов настоява той да бъде избран. Хората, членовете. Това е.